Здравейте, приятели! В Пловдив ви каним на първа част на учебно-оздравителния курс по методиката на Мирза Карим Санакулович Норбеков през октомври от 8 до 16. Заповядайте с нас да съзидаваме храма на своето здраве, щастие, успешност. До срещи в залата на хотел Реал. Началото на занятията е от 18 часа.